Нещо друго, което обичам да правя в клас, когато практикуваме и акцентираме върху говоренето, или предложението ми номер 2, това са ролевите игри от различно измерение. Какво визирам? Очевидно всички колеги, съм сигурна, че вие правите ролеви игри. Ще поръчаме в кафене, пицата е закъсняла или пристига студена, ще си отворим банкова сметка в банката, каквото и да е, каквото предвиждате. Идеята е следната. Когато имате малко буйни ученици, които лесно се разсейват, и искате да внесете елемент на изненадата, може да пробвате нещо от следния род. Казвате им: сега ще играем, ще направим ролева игра, ти ще си продавач, но ти трябва да ми продадеш съответния абсурден предмет. Нещо неочаквано, нещо не толкова реалистично. Нещо, което съм правила също, е да създадем диалог с така наречените vending machines. Много забавно се получава. Ето вижте, тук може да използвате императив и тези заповедни форми, каквото там прецените. Гледам си записките. Измислете 3 причини, поради които вашата котка е най-добрата в света, като сте магиосник. Влезте в обувките на магиосника. Защо всъщност тези малко по-различни ролеви игри биха сработили? Защото е доказано, че около 40% от тревожността на учениците, така наречената комуникативна тревожност, спада в момента, в който те забравят всъщност, че учителят ги изпитва, а влязат в чужда роля, в обувките на техния персонаж.